Тя е като кукла, крехка и нежна. Чаровната й усмивка и безкрайната й трудолюбивост карат всички да я харесват. На 3841 км от тук, в Екатеринбург, една жена се влюбва до такава степен в таланта й, че й прави специален подарък. Стиляна Николова получава 3 трика, направени лично за нея. Трикото ми на обръч, тя го направи без да ни казва и накрая ни прати готово трико и казва: ако не ви харесва, ще го продавам, но ако ви харесва, в принцип е шито за Стиляна. Което е много мило, не би го направил всеки човек и много благодаря за жестовете. Тя е рускиня, малко берем зор с изпращането на трика, но да, имам нови трика и на лента, и на бухалки, които също са шити от нея и са много хубави. Чувствам се много добре. Тренировките вървят в пълна сила, с голяма амплитуда и вече с нетърпение чакаме да дойдат състезанията. Решихме да запазим две от миналогодишните композиции, а именно топката и лентата, като пипнахме малко и музиката, и самите съчетания, разбира се, като сложност. И решихме да променим обръча и бухалките, като много искахме да имам българска музика и затова избрахме точно тази за бухалки. Тази музика всъщност е от бенефиса за олимпийските ни шампионки. Вътрешната конкуренция в отбора помага ли ви за това да искате да бъдете по-добри, да се стараете все повече и повече на всяка тренировка? Разбира се, че това много дърпа и много помага човек да се развива, когато вижда, че другите го настигат или че другите са по-добри. Много е хубаво, че всички сме толкова конкурентно способни и че се теглим една друга. Виждахте днес на няколко пъти, ядосваш се много, като нещо не се получава или пък дори се разстройваше. Това нормални етапи ли са от подготовката? Разбира се, че ни хваща яд, когато нещо не се получава. Въпросът е да се сетим защо не е станало. Ядосвам се, но се опитвам да не ми влияе това на тренировката. Разбира се, че ми се случва да не ми е ден или даже и да не съм на кеф, ама винаги се опитвам да дам всичко от себе си на тренировката, колкото и да е тежко. Баща ми в момента е в София и съм с него. Много хубаво да имаш при кого да си отидеш вечерта или като цяло да имаш човек извън залата, който знаеш, че ще отидеш, ще си кажеш всичко и много по-различно е. Давам ми съвети в различните ситуации, различни съвети, но най-вече да не се отказвам и да продължавам да се боря. Те най-много се притесняват, ако нещо ме боли и ако имам някаква болешка или травма. Но аз винаги бързам да ги успокоя, че съм говорила с когото трябва, че всичко е наред, не е сериозно. Това най-много ги притеснява. Иначе за самия спорт винаги са ме подкрепили и са ми давали една мотивация, която много ми помага. Видях ти лентата, на нея пише Париж и пише Олала. Да, и също така тази лента много се навръзва и с самата песен, която е "Добре дошли в Париж" и с изпята на френски. Суеверна ли си? Не, бях много суеверна, но последно време се опитвам да не Да не спазваш ги спазвам тези разни неща.